Така силно и това почна записа. И так, вече записваш. Академикът Атанасов ще покаже какво хваща на всички млади рибари и начинаещи академии. Ох на дяда, ох на дяда. Академика, какво прави академика? Ох на дяда. И я да видим какво е хванал. Какво хваща академика? Какво пляска! Зверо голям! Веша нахвърли. Ей, каква опашка! Да видят. Ох. Красавец! Какво хваща академика? Мустаци големи. Какво хваща академика? Какво хваща? Обърни го да му видим не само тумбачето. Така. Целия има хвани. Целия. Виждате ли? Да. Опа! Ох на дяда. Нека всички аджемии да се кефят. Браво, браво!